Здравейте, хора! Това е камера на многообратно с главата. Сега ще обърна камерата. Видите какво става? Вижте, аз съм на тавана! Аз съм на тавана, хора! Абонирайте се за канала, с камбанките. Това е яко да скачаш. Аз в момента съм на тавана. Хост. Вижте, бе. Аз съм Спайдермен. Вижте, много е яко на тавана. Отдолу си. С обърната глава. Това купче май проработи. Това ми казва тези. Ще чакате ли само да ще ностра, молива? И доста добре расти. Алекс, какво правиш, бе? Остра, какво правя? Ти правиш. Дал $225, което е чудесна цена. Има $100-150 в камината, още 25 от телевизора, хубава чанта. Тези вървят по $40. Сумата няма да е голяма, но определено печеля. Точно това е. Хора, дори не знам защо седа с главата надолу. Ще ли да видя дали мога да за сериозни празнуващи Милено, принцеса Барби, още са опаковани, така че не са папени. Момчето ще дойдат. Чудесен ден в Лахава. Чудесен. Взех най-скъпата клетка за деня. Но тези инструменти